Черно море не винаги е било солено. Било е време, когато преди 8000 години това същото водно пространство е представлявало най-големият сладководен басейн на планетата. Около него са се групирали човешки общности, които са изградили тук цивилизация. Тази цивилизация, която е оставила в родовата памет на човечеството спомена за Златния век и ужаса от големият потоп. Изглежда това, което се описва във всички митологии, даже в Библията, като потоп, се е състоял именно тук или най-вече тук. В резултат на тектонични промени, които са довели до скъсване на провлака, разделящ сладководното езеро, което ще се превърне след това в Черно море, и от друга страна Мраморно и Средиземно море. Преди 8000 години катастрофа води до вливане с огромна сила, с дебит около 200 Ниагари наведнъж на тежка, солена средиземноморска вода в акваторията на това сладководно езеро. Това не е просто геологична катастрофа. Това не е само екологична катастрофа, която е свързана с шоково отмиране на цялата популация сладководни живи организми. Тук настъпват цивилизационни промени. Първата световна цивилизация, тази, която е дала облика и на европейския континент, която е дала импулси за развитието и на Шумер, и на Древен Египет, тази цивилизация претърпява наистина тежък удар. Но тя не изчезва безследно. Нейни представители очевидно са се умели да отстъпят организирано от своите обиталища на около 60 км